Корабчето на тази снимка се движи по канал, който се казва Рижънс канал. Каналът е дълъг 22 км и е построен през 1929 година. Тази пролет ние започнахме разходка покрай канала. На 10 април тръгнахме от Литъл Венис, елегантен квартал с бели сгради, в който живеят много актьори, поети и писатели. Вървяхме бавно, защото водата проблясваше в очите ни, а лодките ни караха да мечтаем за пътешествие. Минахме покрай вилите в Майдавейл и лодки, в които живеят хора. Някои от обитателите на лодките си имаха дори дворчета с лехи и цветя. Само кокошки нямаха. Видяхме обаче една крава. Тя се беше настанила на балкона на първия етаж на вилата, която имаше дърво без клони. Може би кравата ги беше вече изяла. После гледахме едни койоти ли бяха, кучета динго ли бяха, не знам. Те са обитатели на Лондонския зоопарк. И то е покрай Рижънс канал. Стигнахме и до пиратски замък, построен за развлечение на младежите в Камден. Нашето развлечение в Камден бяха сергиите на пазара, на тях имаше храна от цял свят. Там се спряхме да хапнем. Камден беше както винаги препълнен с хора в добро настроение. Можехме да останем там, но продължихме покрай футуристичните къщи на Гранд Юнион. Жалко, че 30 години след построяването си те са загубили своя блясък. Наблизо беше Сейнт Панкърс, там спряхме. Беше дошло време за бира. Тя ни се ослади в приятелска компания. Разходката покрай канала продължава. Заповядайте на следващата.